Здравейте! Знаете ли, че само на 25 км от забързния център на София се крие място, което е оцеляло след огън, разрушения и войни? Място, което пази спомена на свети Иван Рилски, апостола на свободата и забравените български царе. Добре дошли в Лозенския манастир Свети Спас, източната порта на Софийската Мала Света гора. Днес до Лозенския манастир се стига лесно по красива екопътека. Само за 40 минути ще се озовете на място, където легендите за Иван Рилски и смелостта на Левски живеят под трите купола. Гората тук е гъста и пази тишина. Докато вървите по тази пътека, замислете се. Това не е просто туристически маршрут. В продължение на 800 години по тези същите камъни са стъпвали монаси книжовници, носещи безценни ръкописи, и бунтовници, търсещи убежище с надеждата за свободна България. С всяка крачка нагоре се приближаваме към сърцето на малата Света гора. Още малко и манастирът ще се разкрие пред нас. Разходката е приятна и не много стръмна. Хубавото е, че маршрутът дава избор. Ние ще се спрем в манастира, но ако сте настроен за по-дълъг преход, просто продължете по маркировката. Тя ще ви изведе директно до ветровития връх Полуврак. Пригответе се, защото след следващият завой се крие нашата крайна цел. За съжаление, историята не е била милостива към манастира. Основан през 13 век, по времето на Втората българска държава, манастирът е разрушаван до основи два пъти от османските завоеватели. Най-трагичният момент е през 1737 година. Тогава манастира става център на така нареченото въстание на архиереите. Монасите тук не се крили за дебелите стени, те са били организатори на бунта. Заради смелостта си, манастирът е опожарен, а земята напоена с кръв. Но българите не се предават. През 1821 година игуменът Киряк от Враца възстановява обителта от пепелта.
Нека се насладим за момент на прекрасната гледка към Софийското поле. Погледнете нагоре. Независимо, че са скрити от дърветата, църквата има 3 купола. Това е уникалното лице на Свети Спас. Построени през 1869 година от майстор Цвятко Тодоров, те са изключително рядко за тази епоха. Местните вярвали, че трите върха символизират Светата Тройца, която най-после ще донесе мир на това свято място. През 19 век манастирът отново става част от революцията. Казват, че тихите стъпки на Васил Левски са оттеквали по тези кълдърами. Като част от революционната мрежа, обителта е давала подслон на апостола. Докато официално тук имало килийно училище и книжовна школа, тайно се е ковала свободата на България. От 1900 година манастира става девически и днес монахините продължават да пазят този дух. След малко ще видим красивите стенописи на църквата отвътре. Те са дело на големия Никола Образописов. За разлика от каноничните църкви, тук стените говорят на български. Навсякъде са изографисани български светии и исторически личности. Свети Кирил и Методий, княз Борис I, патриарх Евтимий. Това не е просто църква, това е учебник по българска история. Сега влизаме вътре и ще ви оставя да се насладите на прекрасните стенописи. Благодаря ви за вниманието. Ако видеото ви е харесало, моля абонирайте се. Така ми помагате канала да расте.